Алекс и това е моето второ видео. Днес ще ви покажа как да си изплетете ето такава гривна, която се редуват едно ластиче, три ластичета, едно ластиче, три ластичета, едно ластиче, три ластичета и така нататък до края. Така, за целта ще ви трябват един двузъбец, поне аз така го наричам, една кукичка за премятане, една закопчалка и два цвята по ваш избор. Аз съм избрала розов и жълт. Така, нека да започваме. Първо ще вземем двузъбеца и кукичката за премятане. Така. Взимаме едно жълто ластиче и го слагаме на знака за безкрайност или осмица. След това взимаме три розови ластичета и ги слагаме заедно. Премятаме знака за безкрайност или осмицата. Аз не знам вие как го приемате. И после взимаме още едно жълто ластиче и го слагаме по обикновения начин. После си премятаме розовите. После взимаме още три розови. Премятаме си жълтото ластиче, взимаме още едно жълто и премятаме розовите и така продължаваме до края на гривната. Но ако искате да ви се получи добре, гривната ви трябва да завършва на жълто ластиче, за да може да се закопчае по-лесно, защото ако закопчаете три, нищо няма да стане. И така. И продължавате. И така. И така, както виждате, моята гривна е почти готова. Трябва да си я доплета само още маничко. Така, моята гривна е готова. Сега, за да я завършите и да ви е по-лесно, взимате от едната страна жълтото ластиче и я премятате от другата. След това си взимате закопчалката и я закачате така. След това си я изваждате самата гривна и се закопчавате и от другата страна. Но преди да я завършите, трябва да си я измерите дали ви става. Ето, на мен ми става. И това беше от мен за това видео. Дано да ви е харесала плетката, коментирайте, харесвайте и чао!